Всичко добро се случва, когато имаме воля и надежда. Спорт за всички, вие го споменахте, но дали се замисляте върху обекти, които да бъдат изградени така, че да има съвсем съвременни спортове, като стрит трикинг, паркур, неща, които биха направили именно така, с повече средства за междублоковите пространства и изграждане на такива, които са и за алтернативни спортове. Няма да ги цитирам, те са по-различни от стрит фитнеса, те са по-алтернативни, именно от гледна точка на това да се преодоляват зависимостите.